Показваш ли отблизо какво става там? Оре, оре! Показваш ли отблизо какво става Господаря, там? оре, да, и отблизо показах и отдалече показвам сега. Ето го тук работа отблизо. Това е кучето на съседа, там лежи Бури. Ето е тук изораната угър. Ето го работа как оре. Отблизо, ето това е новата тераска. Новата тераска, това е джакузито. Сега ще му шиеме покривалото и после ще го пълним с вода. И това е езерото, което още не сме го изчистили тази година. Това е водопада. Ето е градинката. И ето го пак господаря, който оре. Оре с бели ръкавици. В езерото ми метна камък. Ми пише рек, да се надявам, че съм записала нещо. Стига ли толкова? Стига. Чакай да снимам после.